Близо 40% ще бъдат увеличени цените на яйцата и птичето месо, прогнозират собственици на птицеферми. Поскъпването на хранителните продукти, произведени от пилета, е поради факта, че Министерство на земеделието и храните въведе строги европейски стандарти от 1 януари за отглеждане на пилета. Изцяло се променят местата за отглеждане на кокошките. Те трябва да бъдат в оголемени клетки със средства за изтриване на ноктите. Задължително трябва да има изкуствена постеля, която да прави възможно ровенето и кълването, както и да бъдат поставени бани от пясък или фураж. Много са малко фирмите обаче, които могат да оборудват по този начин фермите. Това, че е скъпа инвестиция, струваща десетки хиляди, коментира бургаски фермер и прогнозира, че ще има спиращи дейността си предприятия. Някои от колегите, производители, няма да могат да заделят тези инвестиции и да се преоборудват и да отговарят на тези изисквания. Да, това е така. Но тези, които успеят, те просто са длъжни да увеличават цената на стоката, защото няма от другаде откъде да се избият те инвестиции, които се влагат. Новите европейски изисквания за щастливите кокошки носят след себе си не само огромна инвестиция, но и масови съкращения в птицекомбинатите. Защото сега всичко ще бъде механизирано и няма да има нужда от човешка намеса, допълни Панайотов. Милиони левове струва една сграда, в която се помещават кокошки носачки. Изискванията стават много и по-тежки, а финансова подкрепа от държавата няма, споделят фермерите. Сега, според тях, ще се отворят и вратички за нелегална търговия, ще се отключи сивият сектор. Фирми от вътрешността на страната ще идват с микробуси да продават месо и яйца, буквално на улицата, като подбиват цената, жалват се птицевъди. Кой ще има полза от новите изисквания на Европа за отглеждане на веселите кокошки? Дали потребителите, които ще плащат почти двойно за едно яйце? Или фирмите, които ще оставят на улицата хиляди семейства без препитание? Или агенцията по храните, която ще санкционира птицефермите нарушителки? Все въпроси, на които потребителите напразно очакват отговори от отговорните институции.